И здравейте хора, аз съм Хидра, днес ще ви покажа безплатните игри за Epic Games. Както знаете, Epic Games намалява игрите си към, ако е 100 лева, намалява го на безплатно, и ако е 50 лева, намалява го на безплатно. Да ви покажа какви игри има. Simulator 21. Simulator 21 е много хубава игра, дето шофирате и може да играете с приятелите си. На мен ми хареса и я играх. Втората игра е Lego Star Wars. Ето. Чакайте, че не ме зарежда. Зареди ме. Ето, Lego Star Wars е много хубава игра. С история, на мен ми харесва. И хора, те са безплатните игри. И сега само начака една безплатна игра. И да, хора, ако ви е харесало видеото, моля, лайкнете ми видеото и се абонирайте. От мен, лека вечер.